Тя се беше влюбила в едно момче. Но тя разбра, че момчето иска да я вземе за жена. Тя се консултира с баща си. И баща ѝ казал първо да завърши и тогава да мисли за такива неща. Тя трябваше да скъса с него, сега сърцето ѝ е съкрушено. И всеки път, когато го види, и става много гадно.